за любовь прошлую забрали договори. Няма это. Парите определят нещата. Ако сега ще и дам аз един куп пари в ръцете, тя ще вижда ги знае, че са глупи. Значи, че си кипиш путь труда, за мен няма да има ркийка, няма да има биричка, няма да има цигарки. Да не ставате. По принцип, защото да не искам да се ожени. Не съм толкова престарял, не съм, нали, не можеш. Без любов не става. Обичта си, аз си оставя в тебе. Не дейте си мисли, че без любов ще мине в белия свят. Ето, заповядайте. Ние сме тандем, който е настроен. Та, че то си пинал, че такова неска, нали? Толерантност преди всичко. Сега, да ти дам девета програма. Да попият малко. Това не е почивния ден.